Продължаваме с музика, но сменяме стила. Какво накара една шампионка по бокс да запее социален рап от ринга до сцената? Маги Чанева в нищо лично с Краси Боев. Купувай далече сме тук. Хоп, купувай. Стига, моля. Маги, стига си се карала на това дете. Уважаеми зрители, Маргарита Чанева, бивша националка по бокс. Сега треньорка по бокс. И сега внимание, тук е нещо много странно. В момента известна рап певица. По-фолк певица или рап певица? Не, моля ти се, без такива. Чакай, не съм се объркал. Рап се води, да. Какво се прачи, не знаеш, че и липсваш? Нареждачка. Рапа е нареждане малко, да, като протест в един вид. Да. Не, нямам, а може и да имам, да сега ходи и на пеене, така че може да се окаже, че мога и да пея. Как е възможно, Маги, от бокса да скочиш в музиката? Аз винаги съм харесвала такъв тип музика, малко по-черно, по-андърграунд звучене. Сега като се замисля, откакто спрях да се бия и някъде трябва да си я изкарвам тая агресия, сигурно натам отива в... Ти импулсивен човек ли си? Как така от изведнъж от бокса скачваме в музиката? Не ги обмисля много нещата, защото вярвам на инстинкта си и на това, което искам да правя. Правя си го и така. Къде го изгради този инстинкт? В ринга ли? Там си няма на къде. Въжетата отзад, противника отпред. Трябва да се биеш. А и моят стил е такъв малко по-съм. Сбивам се, така да се каже. Никога не съм играла назад да бягам. Дори и да ям бой. Напред върши. Влизам си мъжката напред и така. Всъщност преди музиката беше бокса, нали така? Да. Дай да поговорим. Той все още е бокса. Ето. Да. Но беше активният бокс. 6-7 години някъде се състезавах. Бях в националния отбор известно време. После ми писна, то до време е това. Не исках това да ми е начин на живот и на 40 да съм. Аз съм жената е пак и искам да изглеждам добре съответно, не искам да си сипам физиономията, а и те се отразяват. Има някакво количество, което мога да понесеш, после вече не се знае на къде ще. Ти колко понесе? Не ме биеха много в интерес, мисля. Тук в България нямам загуба. Имам пето място на световно, пето място на европейско. Пето място на световно? Да. За малко медал, аз така го приемам и го чувствам като загуба, не като нещо, което съм направила. Какво не ти достигна там? По една-две точки. Не обвинявам никой, себе си обвинявам. В този момент, когато останеш сам срещу едната точка, която трябва да направиш, и умората, и противника, и желанието, и всичкото това, то те възпитава по някакъв начин. Ръцете, горе дигни. Правиш комбинацията и излизаш. Хубави момчета. Правим по-така кондиционни тренировки и сила боксова, специфична. Доста така напредва добре. Ще станете шампиони? Те не го правят за да стават шампиони, ама пък имат го отвътре. Може на някое състезание, имат така желание. Какво им обещаш на младите? Нищо не им обещавам, то от тях си зависи. Мога само да им покажа пътя. С къде ще стигнат по този път? Ще се научи на търпение, на болка, на гадост. Това си е тежък спорт и да го понасяш егото също за егото е много... Значи ти нищо хубаво не обещаваш, Маги. Ама напротив, всичко е хубаво. Болката възпитава. Дай да се върнем преди да ти се случат всички тия хубави неща. Защо влезна в този спорт? Бях бойна като малка, никога не съм се давала да ме бият или да ме тормозят. Случайно почнах да ударя на един чувал в един фитнес имаше. И пак на 18 години късно почнах с бокса. Не съм от дете боксьор. Ти си отишла там, защото не ти се е учил, нали? Това ти е оправданието да не влезеш в университет. И това ми е оправданието да влезна в университет. Чрез бокса влезнах в. Аз нямах намерение да следвам више. Пробвах се, приехаме. Завърших си не сега, профил треньор по бокс. Треньор съм от няколко години. Какви са лекциите по бокс в НЕСА? Първо, че няма учебник по бокс. Да. Има учебник по кикбокс и малко нямаме такива лекции. В НЕСА имаш предвид. Да. Поне веднъж сяла ли си на университетската банка? Разбира се, банка и... то си е сериозно в НЕСА. Анатомия, биохимия, биомеханика, физиология.
Това са всички предмети, дето си трябва учене. Така, я обръщам. Не, тръгвай много резко да не ме изфърлиш. Айде, давай. Тичеш оттам, спираш и се връщаш. Дай. Това е еластик, който представлява ето това. Казва се Маджика. Аз съм си го измислила. Така ли? Да. Това е твое изобретение? Мое изобретение, да. Това си направил като система за трениране. Може да се тренира във всякакви условия. Ето ти колко ти е. Меташ си го и си отиваш в парка. Вярвам в продукта си и вече много хора го ползват. С това ще станеш богата, нали? А, разбира се. А? Това да, планирам, да. Те от някъде и пари, нали, трябва да си искат. Ми е било винаги призвание, някак си го усещам, а като е правилно призванието, след време почваш да получаваш съответно и дивиденти от цялата работа. Не съм го правила никога за пари, но ето вече имам хора, почвам да получавам по-добри пари и така. Нещата... Става си преподавател. Рапове, това, да. Да. Е, как той е рап? Има си музичка в залата и самия такт на музиката идва много удобно на боксерските движения. А самите боксерски движения не идват ли много удобно, за да рапираш, да правиш движенията в рапа? Ми то си е так, да. Който трябва да го чуваш. За музиката специално знам, че е слух и хващам точно броенето на... Защото няма музикално образование, просто имам хубав слух и... И броене, което се научил спорта. И текстове, които да, правят впечатление, нали? Добре, как ти просветна, че ще правиш това нещо? Трябва да има един миг на вдъхновение. Поредният любовен скандал. Нека до 4 сутринта. Едно гадже е бивше, което много така ме дразнеше и исках по някакъв начин да си излез злобата и го направих в текст. Един приятел каза, леле, това е страшен текст, като така построено, това мога да бъде песен. Почнах да преслушам някакъв бит и то на майтап стана песен. И оттам имаше втори, трети и така. Нещастна любов. Ами нещастна, ето пък тя пък предизвикала да започна да се занимавам с музика, така че аз съм супер благодарна. Покрай бокса ти не стане известна. Защо да не съм? В тия среди знаят коя съм много добре. И вече и като треньор, и като състезател, знаят ме. Музиката те направи известна, Маги, нали? Повече рап, да. Рап кариера. Имам така вече набор от фенове. Така е, да. А и те се съчетават нещата, идват ми фенове да ги тренирам. Летом се сещат след това какво се случва. Това вече професионално трябва да се случат нещата. Имам даже вече клип, сега скоро пуснах готин. Няма да се дам. Налазвам рап средите. Сега ще отидем, ако искаш, в студио на мои познати, където записвам. Да чуете нещо готино. Решила съм го. Няма да ми липсваш. Това ли е? Да. Тук ли се случват нещата? Това е положението. Тук се случват нещата. Моите текстове са преживяни неща. Неща, които са ме научили на нещо. И аз изразявам себе си. Не бих запяла глупости с цената на успеха. Няма да изглеждам по различен начин, за да се харесам на обществото. Аз съм себе си и ме харесва по-различна част от обществото. Това, не е ли твърде малка част? Но е значителна част и е сериозен капацитет. Страхуваш ли, да, си, че може да не се случи? Може да не успееш? Не се страхувам. След първото ти парче, което е с клип, да остане и последното. Аз имам вече няколко парчета и имам и проекти, и хората ме познават в средите. Аз вече съм се случила. Аз съм дал своята заявка и тук вече зависи какво мога да направя за в бъдеще. Не се ли притесняваш, че другите колеги, популярни боксьори, ще се присмеят? Как така? Защото те са такива силни момчета и момичета, които са само в залата. Точно затова няма такъв присмял ми се от моите колеги. Аз съм завършила моден дизайн. Имам такива умения също така да рисувам. Модели много оригинални. И имам и в тая посока какво да дам. И смятам, че и това ще ми се случи. Бокс, рап, мода. Но по-така чил си представя старините ми. Не бих искала да чакам тук на пенсия и се възстановявам. В никакви случаи това не си го представям. Да, но ти се Дай Боже, да ти се връща. Решил съм го.